como en un sueño. En nuestro amor todo va sucediendo. Y es así, así es, y no hay nada que hacerle. Es así, así es así como sucede este amor. Es tan sencillo que no sé cómo explicar nuestro amor, nuestro dulce amor. Y no sé cuánto tiempo dure el amor, pero hoy no hay nada mejor. Todo fue. Благодаря. Благодаря. Oye, ¿qué onda con lo de la Какво стана с писмото? La dejé en la chamarra. Остана в якето. Добре, после ми го дай. Sí sabes que... Ти знаеш, че писмото е от Сабрина, а не от Джони. Да. Обаче, честна дума, не знам как да се оправя с положението. Пак ли ти се хвърли? Не става дума за това, просто не искам да бъда груб с нея. Все пак сме тук благодарение на нея, благодарение на баща й, но тя ни даде възможност. Все пак трябва да има основание. Джони Гусман вече ни беше предложил, не е ли така? Има нещо такова. Но пък от друга страна аз искам да съм с Мия, а тя изобщо не ме забелязва. Изобщо не ме поглежда. Мигел, защо не отидеш при Мия и направо да й кажеш какво ти е? Не е толкова просто. Защото виждаш, че тя изобщо не ми обръща внимание. Знам, че не е лесно.